Spune mă de power am, bă. Că n-am gol. Ah, 300 milioane am. Ne vei, ne mă... Aia primul e niște. Aia, toa ne, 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 rout. Григорий, ты напред, эй! Кто че тука? Перетранг тебе? Так, но гадный могут. Эй, бе, не да си дърби, там си и скелетен. Ма защо, защо отидете напред, бе? Той ще ви даде... Това е едно, бе, брат, ти лупи си. Само, че нямам атака. Аз знам, нали сте голи, чисто голи или? Не. Да, аз не съм. Много, те не мога да фана. Аз реших да се легал, ей. Си сло едно оръжие. Хайде, бягайте, мъч. Ура! Е, сега ги скъртих вече, гледай какво правим. Направим визъм с томахавка. Дайте на другото ниво. Go, we can make it! Не, му пусна един гол. Опа. То, ранг 1, това е ранг 1. Ранг 2 ще вземем си един шип сам. Това са поизън, тъй че... Be careful! Това пада се 3, 2, 1... Ааа, си чакам. Имаме прокола... Някои имате, други не са си сложили. Пада по си. Взема ранг... Две на тройки. Е, ранг 2 на тройки може. Това? Аз се играли. Е, да. Аз съм ги виждал в сериз. Ай, момчета. We can make it. Сал, дай ми съпорти. Е! Дай ми пети, бе. Е, 5, бе? Ема. То ранг 2 е 5? Да, бе. Да, блин. За 2 минути, да не ги спукахме. Върха сме, човек. The best!